Сезонът в Несебър ще бъде официално открит на 11 май с молебен. В момента продължават усилени ремонти по улиците в общината. Почти е готов пътят между Равда и Несебър, който беше много разбит заради усиленото строителство в района. Пътят към Свети Влас ще стане 4-лентов. Машини влизат и в стария град, където беше подменена цялата канализация. Текат в момента асфалтиране на улиците. На този етап в стария град имаше малко забавяне, тъй като се сменеше канализацията, ВИК сменят канализацията и водопровода. И там има екип от археолози, които правят изследването, но мисля, че от днеска започва асфалтирането и до няколко дена улици в стария град ще бъдат асфалтирани. Закърпени, рехабилитирани са и пътищата в новия град, Слънчев бряг, Влас, Обзор, сега започваме също. На територията на цялата община почват мероприятия за рехабилитация на асфалтовата настилка. Много хора казват, защо сега? Аз не съм виждал да се полага асфалт зимно време. Нормално е условията да има си температура, има си технология на полагане на асфалта. Винаги по това време е малко суматоха, малко дискомфорт, но винаги успяваме да се включиме за началото на сезона, за да бъде общината приветлива, да бъде добра за нашите гости. Тази година за сигурността на туристите отново ще се грижат велопатрули, както и допълнително командировани полицаи от вътрешността на страната. От общината се похвалиха, че за последните години значително са намалели престъпленията в този изключително тежък район около Слънчев бряг. Община Несебър е един криминогенен район лятно време и нормално е да се запази тази бройка, това, което е правено през годините да се запази, защото е много трудно после да се започне от начало. Тук искам да благодаря на министър Цветанов, че отпуснах още 13 полицаи и двама от офицерския състав, за да подсилят РПУ Слънчев бряг. Стария град действа пропускателен режим от 15 април. Бариерите ще бъдат пуснати до 15 октомври, въпреки че според кмета Димитров не се бъде пълен и през ноември. Няма промяна на цената на общинските паркинги за сезона. Цената за денонощие за автомобил е 8 лева. Над 700 са местата за паркиране само в Стария град. Двата паркинга до Морска гара и Северен голям, както и всички общински паркинги, работят денонощно.